Здравейте, това е Music Space TV. Аз съм Камен, заедно с Future Shock. Здравейте. Повода да се срещнем е едно ново видео. Разкажете ни малко повече за него. Как се казва то? Парчето се казва Sweet Lovin. И видеото е снимано миналата година, миналото лято в Морската градина във Варна. Режисьор е Мариета Печанска, оператор Петър Бонин. Беше много забавно. Видеото е много цветно, има много движение в него и беше много приятно преживяване да го снимаме два дни в морската. Появява се чак сега през тези студени дни. Да, това малко. Нарочно ли е? Еми да сгрееме малко очите на хората. Разбрах, че снимано по някакъв много странен начин, екстремен. Да, Пиер, оператор е скейтър и беше на скейт през цялото време. А пък той върше на едно колело, за което сме много благодарни на Вело. Това беше едно много голямо, зелено, много красиво колело. Доста съм съсредоточен аз да управлявам правилно. Да, колело. Беше голямо справа. Беше огромно колело. А той всъщност те вози и теб на това той колело? Той вози, аз се катера там, докато тръгнаме. Той вуд скейт, беше толкова забавно. Много беше весело. Имахте ли някакви изцепки по време на снимачния процес? Еми да, във връзка с ранното ставане винаги са изцепките, защото наистина като се говори за 6, примерно да направиш снимки, реално по-време си лягаш, ако ще почват в 6 снимките, защото иначе малко става разминаване и така 2-3 часа май забавихме, по-станало жега, разтописен, какви памуци там имаше, захарни и такова снимахме, беше много жега точно. Тия моменти от лятото, дето беше супер топло, бяха тия 2-3 дена. Возихме се там едно виенско колело с памука, ни приятели тичат с памука, но снимо, за да е пресен. Ние да го загачим от 140 градуса, памука припада и става на някаква буца, така. Беше много смешкава, всичко беше памука. Всичко това звучи много забавно, феновете определено могат да видят видеото и при нас в Music Space. Означава ли обаче това, че да очакваме през лятото да ни изненадате с някой клип, който е сниман през зимата? Е, трудно. Ще стане. Имате още време, защо да го заснемете? За сега това е, което имаме. С това трябва да се задоволим. Благодарим много.